да бъдат готови за Тепиха, трето-пето място, Петко Петков, България, срещу Гейр Ларсен, Норвегия. Мат е Петко Божанов Петков and from Bulgaria and Gail Larsen from Norway. Category B, Greco-Roman style, 62 kg. Finals, first and fifth place. Thank you. Категория C, 62 kg. Дивизия B, да имат готовност, трето-пето място. Джейсън Голдман, Съединени американски щати. Дейвид Вигал, Франция. Матси, Джейсон Алън, United States of America, and Давид Бижо, Фонс. Категория 7, 62 kg, Грегорон Стар. Добър вечер, дами и господа, драги зрители. Започват финалните схватки на Световното първенство за ветерани, град Пловдив 2017. Финалните схватки ще бъдат за трето-пето и след това финални схватки за първо и второ място. На Атипих с червено трико излиза българинът Петко Божанов срещу норвежецът Гейр Ларсен. Норвежците са традиционно силни в класическата борба. Днеска е само класическа борба. Но българите също са традиционно силни. Очакваме с нетърпение нашия състезател. И на вниманието на зрителите, след приключването на първите три категории в финалните схватки ще има официално награждаване. За зрителите, които не са запознати много с правилата на борбата, класическата борба е борба, при която се извършват технически действия само от кръста нагоре. Нямат право състезателите да се спъват или да се хващат за краката. Докато при другия стил, свободната, имат право да правят всякакви хватки с крака, с ръце. Но днеска е само класическа борба. Това е категория до 62 кг. Възрастова група Б, което ще рече от 40 до 45 години. Айде, Петко. Норвежецът избута нашия състезател. При избутване се дава една точка. Една точка за син. Личи се, че норвежецът прилага своята тактика и налага своите захвати. Но това е само началото на схватката, а схватката е 4 минути. Има много време. Нашият вече има леки рани, но това е част от борбата. Рядко се случва, но при пряк контакт с противника е възможно леко да се зажули кожата и така нататък. Ще видим, който ти снимаш, не го коментирам, нали? Не, само българите първо, после и друго. Това е схватка за трето място, който победи, печели бронзовия медал на Световното първенство за ветерани. Пловдив 2017.
На другия типик се води друга схватка за трето място. В борбата има две трети места. Така е по новия регламент, в която участват американецът Голдман срещу французинът Биглят. Но те не ни интересуват толкова много. Връщаме се на схватката с Петко Петков. Но вече се продължава да се налага захвата. Петко му противодейства със всички сили. Петко прилага техническо действие. Но за съжаление не успя да го завърши. Не се е предавал до последно. Съдята ги изправя прави, за да подновят борбата в центъра. Много неприятно, норвежецът постоянно контролира лявата ръка на Петко. Това му е коронен захват. Да се надяваме, че по този начин той ще се умори, а не Петко. Държи се, прилага хватката в главник. И успява да вземе още две точки. След това прилага хватката. Носене на шест, опитва го затисне, но за жалост извън очертанията на типиха. Мал шанс. Ако беше вътре в очертанията на типиха, можеше да го затисне и да победи. Но, за съжаление, срещата приключи при резултат 8-0. Това е техническо превъзходство за норвежкия състезател. И той печели бронзов медал в категорията. Петко остава пети. Пето място също е престижно място на световно първенство. Пети света. Прехвърляме се на типик С, където се борят Америка срещу Франция. Резултатът е 6-0 за французина. Това пак е категория 62 кг, класически стил, възрастова група Б до 45 години. При още две точки взети от французина, срещата ще свърши с техническо превъзходство. Продължителността на схватките в борбата за ветерани е 2 по 2 минути с 30 секунди почивка. При тях времето е малко намалено поради причината, че са на определена възраст, докато при другите възрастови групи, юноши и мъже, времетраенето е 2 по 3 минути, общо 6, пак с 30 секунди почивка. Среща е доста оспорвана. Цел победител с 6-0 технически точки е носител на бронзов медал, състезател от Франция. И състезател от Франция спечели бронзов медал. Финал, първо-второ място, Тепих Б, 62 кг, дивизия Б. От Русия Александър Серебников, от Германия Саймон Ретхоф. И сега следва да Симон Репков, Германия, категория 62 кг. Сега следва да наблюдаваме финалът на категория до 62 кг, класически стил, възрастова група Б до 45 години. Руснакът Александър Сребников срещу Симон Репхолц от Германия. Знакът бързо прилага техническо действие и зад противника, след това са две точки за него.
Сега се трябва да приложи хватката, носене през мост. Получава още две точки и още две точки при още едно носене и срещата свърши. Срещата свърши, но той се подсигурява. И победител е руснакът Серебриков, Русия. Александър Трето-пето място тепиха 70 кг. Казахстан Аманкос Язнов, Норвегия Робин Кристенсен. Тепих С, трето-пето място 70 кг. Република Южна Африка Андрю Патрик, от Русия Александър Кучеров. Мат Е. Аманкос Язнов, Казахстан. Робин Кристенсен. И вече сме на следващата тегова категория до 70 кг, класически стил, възрастова група Б до 45 години. Норвегия срещу Казахстан. Няколко срещи по-късно очакваме в другата възрастова група Е до 50 години. Българинът Рангел Георгиев срещу казахстанеца Макохат Усин. И следващата среща пак има българин Иван Димитров Рангелов. Но до тогава наблюдаваме срещите от по-долната възрастова група. През това време, драги зрители, бих искал да ви обясня част от правилата на борбата, за да ви е по-ясно и още по-интересно. В момента казахстанския борец прилага специална техника за изморяване на противника, дърпа го за врата. В борбата често дърпанец за врата, за ръцете, всяка една част, където може да се хване и да се изкара противника от равновесие, се използва. И след като се изкара от равновесие, много по-лесно му се прилага техническо действие, наречено още хватка или атака. Сега борбата е доста равностойна. Казахстанеца има предупреждения за пасивност. Те се дават, когато борбата е равностойна. И един е малко по-активен или повече. В момента норвежкият борец се бори по-наведен. Но предупреждават казахстанеца. И го наказаха с една точка. 3 секунди пауза. Секунди пауза и след всеки две предупреждения се дава техническа точка. Целта на спортистите е да са по-активни и така по този начин се стимулира да прилага технически действия, за да е по-атрактивна борбата.
започва втората част на схватката. Тук вече нещата се променят. Оказва влияние подготовката. Кой е по-подготвен и кой вече се е уморил повече или по-малко. Някои борци традиционно са силни в първата част, но при недобра подготовка стават по-слаби в втората част. Това беше опит за раменно хвърляне от страната на норвежкия борец, но неуспешно и казахстанският борец се възползва, прибра му ръката и му прилага носене през мост. И да, ето, както се казва, фатална грешка. Борец се подсигурява, че е надвил. И сребърен, бронзов медал, прощавайте, бронзов медал за казахстанеца Ниягов. До 70 кг. Възрастова група Б. До 45 години. Завидна форма. Очакваме финал в тази категория. От представителя на Иран срещу представителя на съседната ни държава Румъния. На руския отбор, моля някой, ако ги намерите, ги представите ми информаторите. Please have been lost t-shirt and shorts. If you find them, please close to the catering place. Please bring them here on the microphone table. Thank you. Всеки момент очакваме да започне финалната схватка. Тъй като схватката на Типих С за трето място в същата теглова категория до 70 кг класически стил завърши с победа на руснакът. С победата на руснакът Кучеринко срещу представителя на Южна Африка. И ето идва представител на иранската школа Хамид Реза Али Хабиби с червено трико, също представителът на румънската школа Константин Бораску. И двете държави имат традиционни успехи в борбата, но бих искал да ви кажа нещо интересно за иранската школа. В Иран има над 1 милион картотекирани борци. При тях това е традиционен спорт. Картотекирани борци във всички възрастови групи. 1 милион души се занимават професионално с борба. Колегите ми поправиха 3 милиона били картотекирани борци в Иран. Това е доста внушителна цифра. И така. Двамата борци са се стегнали в захват. И очакваме да видим кой ще успее да приложи първи техническо действие. Добре, за малко. Назад, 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 назад
Не казаха румънския борец за пасивност с една точка. Това беше второ официално предупреждение. Иранският борец прилага захвата, още известен на български като руски захват. Вече не е руски захват. Сега е бръкнал под едната мишница. Ако успее да пръкне по другата мишница, може да направи хвърляне. Оп, но времето свърши. И явно за това румънски борец е отпуснал и позволи да му направят захват. Правят вятър на състезателите, да може по-лесно да дишат и така малко по-лесно да се охлаждат и се придобива едно чувство на свежест. Това е традиционно духането с кърпа. И ги забърсват, за да не се хлъзгат. Идвайки при следята, тя ги проверява дали са избърсани както трябва, за да могат да се прилагат по-лесно хватки, защото при хлъзгава кожа по-трудно се прилагат хватки и захват. И може би това е момента да ви спомена за една интересна друга борба, традиционната турска борба, където се мажа с олио. Там техниката е тотално различна. Но за това по-късно. Прекрасно дърпане от страна на румънеца, изкара от равновесието иранския борец. Резултатът е все още 1-0 за иранския борец. Остава една минута до края на схватката. Отново дават пасивен румънския борец. И той проявява активност. Направо гони иранския борец по типиха. Все по-трудно става дишането в последните секунди. По мое мнение, иранският борец само се брани с желание да задържи тази точка, с която ще му донесе победата и световната титла. Това се е тактика и ето използва това, че румънският борец беше издал тежестта си много напред. С дърпане надолу го повали и му взе още две точки. С това подсигурява победата си. И печели световната титла. Поздравление за иранския борец Хамид Реза Али Хабиби. Хабиби изпълнява става световен шампион. Иранец изглежда свеж, продължава да бяга, но това е типично за победилия борец. Победилия борец винаги е по-свеж отпадналия. Макар и еднакво да са изморили, просто на единия емоционалното му състояние му дава повече енергия, а на другия
позволява умората да вземе връх. And now Mohammed A, finals, fourth and fifth place, Division B. Purbaya, Mongoli, Sevran, Karakas, Turki. The fifth C, 78 kilograms, Ученце Йохан Хенберг, Олира, Маджин, Зали. Се приготвят монголския борец. Малко ми е трудно да произнеса името, да типично за нас. Чоу Ли Сурен. Също турския борец Себрайл Каракас. Всяка една държава традиционно силна в борбата си, има и друг вид борба, традиционна. В Монголия тя е с едни специални панталони, с колани, а в Турция традиционната борба е мазна борба, пак с специални панталони и си мажа с олио. Но това са различни стилове, а сега тук стилът е класически стил. Така че... Съдията изчаква разрешение на другите съдии, че са готови. Те потвърждават и срещата започва. Забелязвам, че монголският борец е привързал пръстите си. Случва се понякога леко да се изкълчи някой пръст. И това е начин пръстите един вид да се шинират, като се завържат един за друг. С лекоплаз се облепват един за друг. И по този начин се ограничава движението на страни, което е самото изкълчване. Attention, s'il vous plaît, le lutteur qui se prépare pour aller au tapis, s'il vous plaît, de se préparer déjà habillé pour la rencontre et donc s'habiller sur le tapis lui-même. Merci. Борбата е 1 на 0 вече за турският борец. Другия типих среща 1 на 0, но за иранския борец срещу Швеция. Също традиционни силни в класическата борба.
Има държави традиционно силни в единия стил, други в другия стил, трети в двата стила. Но шведите са традиционно силни само в класическата борба, докато иранците и в двата сила са традиционно силни. Иранците също така имат свой традиционен стил, освен класическата свободна. Ще започва. Турският борец се старае да придобие активност, като не отстъпва назад и леко избутва монголския борец. Борбата, класическата борба и в свободната, който отстъпва, е пасивен. Така е измислен правилника, че да не позволява на борците много да отстъпват и да бягат, а да влизат в схватка. Другата пасивност в класическия стил, когато един я се не веде и забие главата, челото в гърдите на противника. Така го ограничава и не му позволява да се бори. Това е тип пасивност. Но за момента не се наблюдава. Ето сега в момента това беше проба. В правилника е заложено, че когато единият борец иска да пробва някакво техническо действие, което би довело до голям брой точки, 4 точки, прехвърляне. Има право на проба и то да не се отчете като точки за другия борец. Ще ви дам още малко информация за правилата. Точките биват 2, 4 и 5. Две точки е за минаване отзад, повален с минаване отзад. 4 точки е при хвърляне, а 5 точки е при много красиво изпълнение. Една точка е за избутване или за пасивност. Остават броени секунди, които турският борец повече блокира и чака да се осъвреме. Това също е тактика. И цели бронзов медал. И радостта може да се прибере към съвлекалните. Местваме поглед и към края на схватката на Типих Це, която е също за трето място в категория до 78 кг класически стил. Възрастова група Б до 45 години. Между борецът на Швеция и Иран. Резултата е 1-1. За сега печели шведът, който е взел последен точка. Когато резултатът е равен, печели този, който те е взел точка последен. Но има случаи, когато това правило се нуждае до уточнения. Чакваме след малко финалът, след края на тази среща. Ето ще се бори един изявен шведски борец, който е световен шампион за мъже.
Катерице, победител, състезател от Швеция, Йохан Хебер, става носител на бронзовия медал. Излиза Тепиха, над за злато, Бадрия Дази, Грузия, за Швеция, Чили Самуелсон, категория 78 кг, Тепих Б. Sur le tapis C, les victoires du Yohan Hedeberg de la Suède. Maintenant, sur le tapis B pour la rencontre au final, première et deuxième place, Kabi, Reza, Al-Khabibi, Iran et Constantin. Так, очакваме финала на Тепих Б. Джими Самюелсън, световен шампион, подскача, надъхано излиза, както се казва, на жаргон в спорта. Даже потичва, демонстрирайки самочувствие. Противникът му от Грузия демонстрира спокойствие. И нека да видим кой ще е по-добър в тази среща. И може би за малко да видим хвърляне заден суплес. И ето пренасяме през мост още две точки. И тази акция вече се счита за извън очертанията на Тепиха и не бива награждавана с технически точки. Както забелязвате, борът се изправени. Не си докосва с краката по никакъв начин. Това е класическата борба. Въпросният борец от Швеция има медали от европейски и световни първенства за мъже. Световен шампион за мъже. Това е доста титулован борец, който участва на състезание за ветерани. Явно желанието му да се бори все още е много силно в него. И продължава въпреки това, че вече не е в супер форма, да се състезава и да тренира. Това означава любов към спорта. Обаче бива хвърлен за 4 точки. Това беше по-ясно. Много красива хватка се получи. Той използва амплитудата обаче и принесе своят противник. И точките в тази ситуация бяха 4-2. Но ето вече, така да се каже, ядосан. Навъртя точковия километраж на своя противник. И среща завършва с техническо превъзходство. И световен шампион в категорията Джими Самюелсън. Може би, драги зрители, забелязахте, че на първо място е швед, на трето място е швед. Правилата за ветераните относно участието на брой участници от дадена държава, че могат да участват колко искат участници в дадена държава на световното. Докато на състезания за мъже, юноши и другите възрастови групи имат право да участват само по един участник. Има състезания експериментивни, където участват и по двама, но това е голяма рядкост. Както и на олимпиадите също участва само по един борец от държава.